Ако търсите ефтини FIFA Coins, може да ги закупите от fifacoin.com и да използвате промокода HEX за 5% отстъпка. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в FIFA 18 Ultimate Team. Както виждате, най-накрая намерихме хора, които да подпомагат FIFA клиповете, така че от сега нататък ще има повече клипове на FIFA. Сайтът понякога прави до 10% отстъпка на FIFA Coins-а, дори тогава може да използвате моя промокод за още 5%, което реално ще направи отстъпката на 15%. Хора с този състав ще изляза през предстоящите ни два мача. Освен това, резерви ще оставя Фердинанд, Роналдо, Карвахал и Зардес. Просто не искам да ги използвам сега, понеже съм в 10-та дивизия и там ще мина мачовете с лекота. Така че да се захващаме за работа. Оу, открихме опонент! Супер! Яда ти видео отборчето! Леле мале! О, чакай, what? Тука се заблях много гадно. И добре, че сега не даде дуспа, защото той е падна в наказателното. Еба ти удара, няма що, браво бе момче. О, не. О, не. Леле мале, той ми вкара гол. Ужас. Аз трябва да се погреба. Как ще хванеш там? Ей, жираф такъв! Ай, центрирането, удар с глава, ама не! Мале, как ще ми дое, как ще ми дое? Как ще ми дое, дуф! Хора, много подцених своя опонент и това ми изигра много, много лоша шега. Той реално пише, че има повече удари от мен, обаче постоянно разиграва. Просто вижте му тъпото притежание на топката. Той само разиграва и ме изнервя и аз съм свикнал на нещо по-бързо, понеже аз съм в трета дивизия в онлайна и тук изведнъж 10-та и той да ми вкара гол, what the fuck! Ставай бе, тутманик! Е, дуспа! Е, е, стигаме! О! Айде! Уф! Това не беше засада. И той ми вкара за шпагат. Живота си прави. Взимай тоя, взимай, бързо, бързо, бързо. Бързо, че мача свърши. Еми, двойката пристига. Имаме 3 минути плюс добавеното време за обрат. Еее, този пак реши да сложи край на матча. Добре, поне не загубих, защото щях да се ядосам много ако загубя. Я да видим колко удара има този човек през второто по време. Първият, през първото имаше 5 удара, а през второто имаше 4. Кво? Как? Добре, все тая. Аз имам 7 изстрела, 6 точни, резултат 2 на 2. Тук имам два пака, които ще отворя сега, именно единия, ето този Jumbo Premium Gold пак, да видим какво ще ми се падне от него. Добре. Освен това момче, да видим какво друго хубаво взехме. Ами... Коман, окей. Дебучи. Ай, другите са ми изпотрябвали. Поне тези ги взимам. Така, започваме с вторият матч. Единствената добра новина е, че... Ох, стой екип не ми ори. Добрата новина е, че нямам загубата сега. Имам една победа и две равенства. Какво правиш с такъв отбор в 10-та дивизия, моето приятелче? Ара да питам аз. Добре, сега ще падне тичане. И то яко. Опа, няма засада! Айде стреля, бе! Правих! Аз съм идиот! До
Добре, тук изпуснах добра възможност. Тая бомба ми хареса. Обаче ако беше въгълчето, щеше да е по-хубаво, а? Ето го нашето центриране, бум! Да ти шибам играчите, да ти шибам! Еми сега вече трябва влезе. О, най-накрая! Сега няма засада. И матч ще обърнат. Айде! Пътувай, приятелче! Това е краят за първото по време. Единствено не знам защо трябва винаги да се разиграя тогава, когато ми вкарат гол. Той човек има същата статистика като онзи предния матч за първото по време. Но повярвайте ми, този човек е 10 класи под онова момче, което преди щеше да ме бие. Къде блееш ме, вратар, излез! Мале бати, заспаля, гол ми вкарах. Чайте да си направя смяната. Тук спънки ми правят, какво ли не ми правят, ама ще я вкарвам! Не! Как? Оле-ле, мале! Вратара ми спи почиваната врата! Тръгам да излиза, той не излиза! Това да направя! Хи-хи-хи-хи-хи! Кво? Тук си изкубах кустите, фак! Еее! Ще закачи ми това равенство! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! 1000 мъки! Ей, разбирате ли какво е? С 1000 мъки да вкараш гол! С някакви деца... Ах! Така! И тоя матч свърши... Просто красота! Два матча, единия 2 на 2, другия 3 на 3. Колко по-зле може да се развие това? Нямам идея, но по-добре да не знам. Това ще бъде всичко от това FIFA видео, надявам се да ви е харесало. От сега нататък FIFA ще гледате през ден, така че надявам се да сте доволни. Ако този клип ви е харесал, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бъде, че гледахте. Бай-бай!